Футболът – играта, която кара стотици хиляди хора по света да се чувстват щастливи. Играта, която кара момчетата да мечтаят да пораснат, а големите да станат още по-големи. Ако се наруши един път правилото, се дава жълт картон. Ако се наруши втори път, дава червен картон и футболиста ако има червен картон, се маха от футбола и го замества друг футболист. Да, бе. Защо глупости? Я обясни ти как е. Защото Косо сбърка червения картон да се маха с жълтия, че... Я обясни ти. Трябва да имаш 2 пъти червен картон и не можеш пак да се включиш в играта. Футзал – една от най-бързо набиращите популярност игри у нас. Във Варна съществуват десетки отбори, които играят своя градско първенство, а 3 от тях участват в държавното по футзал – МАК, Одесос Дасти Макс, МФК Варна. Уникалното на този вид спорт е, че той е непрофесионален, организира се и се осъществява благодарение на желанието на момчетата, ангажирани с спорта на завидно добро ниво. Отборите са от по 10-12 души, като се играят 2 полувремена по 20 минути. Отборът Одесос Дасти Макс е създаден през 2001 година. Всички тренировки и срещи се организират от футболистите, като този тим е извървял дълъг път на развитие за младия си живот. Отборът на Одесос е създаден 2001 година от братята Добрин и Георги Стефанови. Значи вече 8 година се занимаваме с този вид спорт, футзала. През това време отбора тръгна от най-ниското ниво, може да се каже, на аматьорския спорт. Градски първенства, които се провеждат на територията на град Варна, и в последните 3 години играе държавно първенство. Отначало беше просто на приятелски начала, играехме за удоволствие, но малко по малко амбициите не се повишиха, започна да има някакъв по-голям интерес към този спорт и по-скоро към нас като отбор също така, защото вече сме от дълги години и спонсорите се интересуват от това, което правим. Спортът ни е изцяло аматьорски в България на този етап. Тенденциите са за бъдеще да се полупрофесионализира и да се професионализира изцяло. На този етап е аматьорски. Поддържа се на добри начала, благодарение на спонсори, общо взето само на това. Футболът в зала привлича публика, защото се отличава с изключителна динамичност. Теренът е значително по-малък от този на стадионите и времето, в което различните моменти се случват, минава неусетно. Заради по-малкото полеви играчи се създават възможности да се използват повече комбинации, което прави играта изключително атрактивна. Значи това е по принцип една изключително атрактивна, много популярна в световен мащаб игра, която набира много голяма скорост като игра. И нейното най-голямо предимство е, че все пак е вид футбол и се практикува в зала. Но както казах и преди малко, само до тук, оттам нататък самата специфика на този спорт е много различна. Тук този спорт е доста по-динамичен от другия футбол. Тук са нужни много повече качества, да се работи повече с топката. Нужно е повече движение, по-резки движения се правят от футболистите. Като цяло това са рамките на този спорт. По-атрактивен е, защото тук има положение пред двете врати. Не е минута за минута, ами дори всяка секунда може да се очаква различни положения за гол. Докато в големия футбол там спокойно можеш и да ни гледаш няколко минути и да не пропуснеш нищо. Просто спортът е много динамичен и много интересен. Лично аз съм много завладян от този спорт. Като цяло ние основно сме много големи приятели в отбора. Държим страшно много на отношенията си един на друг. Извън игрището си помагаме много и това ни помага пък респективно и в игра да бъдем задружни и да постигаме нужните успехи. Аз споменах, че този спорт е изцяло аматьорски, това обаче не ни пречи отношението да бъде професионално. Всички момчета го правят на добра воля, ние ни получаваме пари за това си деяние и ако мога да се изразя така, ползите, които вадим от тук, са чисто емоционални. Нямаме никакви други ползи, което
е един много голям плюс и дава възможност нравствено да се развиваме като личности. Така сме устроени да искаме винаги да печелим. Аз казвам за жалост, защото не ми се иска да изпадаме в крайности и да бъдем в състоянието, което беше галактически отбор на Реал Мадрид по футбол, където имаше само победи. Състезателя, както и неговия треньор, трябва да е устроен така, че да се научи да приема и загубите. Само победите са нещо теоретически, но и математически погледнато невъзможно. Естествено, за конкретния матч винаги трябва да се подготвя състезателя за победа, но трябва да има възможност за крачка назад и да е готов да приеме равния загуба. Казвам се Бойко Косев, на 30 години съм, с футзал занимавам от 2003 година. В отбора на МФК Варна, от 2007 играх в МАК, от 2008. От 2008 година от лято съм в отбора на Одесос. Богомил Маринов се казвам, ръководи съдия съм в Б група. Свириме в футзал с господин Колев, който беше бивш международен съдия. Свириме от 7-8 години се занимаваме, защото това не е нещо като тръпка. Футзалата, затова сме дошли с него, специално от София сме дошли във Варна да ръководиме днешните 3 срещи и утрешните 3 срещи. Вие финансово получавате ли нещо за този труд? Значи получаваме финансово, не толкова финансовото е важно в това нещо, колкото морално удовлетворение имам за това нещо. Получава се, минимални са таксите, сега не искам да ги съобщавам. Казвам съм Петър Караджов, футболист съм на Одесос Варна, играе пивот. И в момента съм малко контузен, претърпях много сериозна операция на коляното, скъсах предни кръстни връзки и в момента се възстановявам. Може би ще продължи около 6 месеца възстановяването ми, ако всичко върви по план и нямам търпение да се върна на игрището.